Безсънна нощ за екипите на пожарната, горските служители и доброволци от област Благоевград. Разраства се пожарът над село Сенокос, който вчера изпепели 4 къщи. Жителите на селото са евакуирани. Продължава и огънят над община Струмяни. С повече информация за огъня в Пирин включваме Мартин Кирефейски. Здравей! Здравейте, тежка остава обстановката в Благоевградска област. 3 са бушуващите пожари към момента. Ние се намираме на оперативния щаб над село Сенокос, откъдето тръгват огнеборците и доброволците. 70 горски служители, 30 пожарникари и вече 25 доброволци водят борба с пламъците на няколко фронта. Сложният терен обаче затруднява вкарването на верижна техника, която да направи просеки в планината. Надеждата за екипите са двата шведски самолета, които и вчера участваха в борбата в пламъците. Очаква се те да пристигнат тук след броени минути заедно с военния хеликоптер Кугър. Чуйте още за огнената стихия тук. Тук се намираме на горско стопанство Симитли. Пак е горска територия, гори в момента. Над 70 човека са на терен. 5 часа сутринта тръгнаха. Имаме 20 автомобила, един ЗИЛ, 3 пожарни автомобила. Под ръководство на пожарна безопасност техните експерти и служители се гаси наземно, ръчно. Надяваме се, ако в случай, че се забележи опасност, да бъдат изтеглени хората. Към момента има възможност да се гаси на терен. Активни са и пожарите в Микрево и в Славянка. В Славянка имаме 40 служители, автомобили. Там също се гаси ръчно. За съжаление, днес не очакваме там да се изпрати въздушна техника. В Микрево също състояние, положението не е добро на пожара. Наши служители са 35 човека, пожарните автомобили са там, правят се просеки, работи се наземно. Използваме ранните часове на деня, 4:30-5 сутринта, горските служители, пожарникарите, всички от тези огноборци са на терен. Ситуацията остава сложна, пожар е активен, това, което имам като информация от пожарната. Пожара е низов към момента, може би благодарение на нощните температури и ниското атмосферно налягане, което е свалило пожара долу ниско. Лошото е, че тук терена е изключително труден, изключително пресечен, което не ни дава възможност да вкарам верижна техника, с която да се направят просеки, за да може пожара да бъде ограничен. Към момента не може да кажем, че пожара е локализиран. Хубавото е, че той се разпространява нагоре към билото, далече от малките населени места, които са в близост. Приоритет за екипите в областта остава пожарът тук над село Сенокос. Военни, горски служители и пожарникари продължават битката с огъня и в Малешевската планина, където вчера бяха направени просеки, за да се предпазят къщите от двете евакуирани села Цапарево и Кърпелево. Разраства се и огъня, както чухте, на гръцката граница. Вече втора седмица екипите на пожарната и горски служители се борят с пламъците в планината Славянка. Обаче, тъй като са направени големи просеки, там няма опасност за населените места. Благодарим ти, Мартин Кирефейски, за пожарите в Пиринско. Продължава борба.